След като влязоха в червената зона по заболеваемост от COVID-19, от понеделник в София град, Варна и Бургас, маските в лечебните и социалните заведения вече са задължителни. Морската ни столица достигна над 270 заразени на 100 000 население. От регионалната здравна инспекция за сега не отчитат натиск върху болниците. Към настоящия момент имаме 68 хоспитализирани пациенти и 7 пациенти в интензивни отделения. В сравнение с миналата година просто имаме различно протичане на този вариант на COVID-19, като тук се характеризира с едно значително по-леко протичане, един по-къс инкубационен период. Именно поради това и не се налага предприемането на толкова сериозни и драстични мерки. Не липсват обаче хора пред имунизационните кабинети. Сред тях са и семейства Танасови. Бяхме в болницата и двамата. Прекарахме го ковида и една година след това и си проверихме антителата и са нормални, но решихме да се сложим ваксина. Ние така преценяваме. По-старата генерация сме и смятаме, че е редно да минем през кабинетите за вакциниране. Днес те за първи път слагат маска след последната COVID вълна. Други обаче смятат, че маските трябва да се носят винаги в затворени пространства. Много е важно все пак, защото аз съм и диабетичка, имам заболявания. 83 години съм. И така, че за мен е много така недобросъвестно, защото аз съм млади, които не носят маски, даже и в заведения, като влизат. И съм да се въведе на ново. Предпазват все пак малко. Малко или много предпазват. Така че нека. За болниците съм съгласна, ама на повечето други места и сега тук, както е в момента, то има 10 човека на кръст. Що трябва да се носи маска на такова място? Ако някоя от областите влезе в етап 4, според Националния оперативен план за справяне с пандемията, се обявява извънредна епидемична обстановка за територията на страната.